Влизаме тук в студиото заедно с моите гости, журналистите Людмил Илиев от Вестник Сега и Калина Крумова. Здравейте и добре дошли. Радвам се да ви видя. Добре заварили. Как ви изглежда политическия терен? Имаме вече готови листите. Ясни са ни общо взето водещите сблъсъци на лидерите. Какво мислите? Интрига има ли? Има. Само, че не мога да кажа дали тя ще бъде с кратък срок, т.е. тези избори, или това, което по-скоро на мен ми се привижда като на една част от социолозите, анализаторите, по-скоро на едни следващи избори. Защото? ГЕРБ, че със сигурен победител, това няма кой как да го спори. Въпросът е с колко, както каза вчера и лидера на СДС. Само, че аз наблюдавам няколко неща, които са много интересни научно. На първо място ГЕРБ са политическата сила, която се опитва да внася поне привидно разум в дебата, като казва, нали, не дайте така, такива ще са резултатите, ще трябва пак да седнем на една маса, как ще се гледаме. Обаче в същото време водят такава кампания, която въобще не съответства на думите им, тъй като все пак, нали, следим изяви на конкретни представители на тази политическа сила. Е много интересно, но като ПП, те са си директно на контра. Те първо, че не се съобразят, второ, че няма такава заявка. Така че на мен ми е много интересно наистина как тези хора ще седнат на масата за преговори, което ще се наложи след 9 юни. Това е едно на ръка. Второ на ръка, на мен лично ми е много интересно кое по-малко зло ще избере българския избирател. Визирам Възраждане и ДПС, които ще се борят за третото място, очевидно, в парламента. Дали партията, която години наред, десетилетия наред ние наричаме етническа, следим какво се случва, говорим за задкулисие, изсветляваме политици, слагаме ги на дневен ред, или ще гласуваме за тази, така да наречем, различната партия Възраждане. Много интересни неща има. Не на последно място, и разбира се, ще дам думата и на колегата, не на последно място, за мен изключително интересно е какво ще се случи в ляво с заявката на Ваня Григорова и Мая Манолова, защото това е един огромен риск за Ваня Григорова. На първо място, на второ място, както аз винаги съм обичала да казвам, за добро или за лошо, вярвам, че е по-скоро за добро. България не е София. Това са национални избори. И разликата е изключително голяма. Защото ако тази политическа сила или формация или обединение, както искаме да го наричаме, влезе в парламента, нещата в ляво, изобщо в лявото политическо пространство в България ще бъдат едни. Ако не влезе обаче удара, имиджови, политическия за самата Ваня Григорова и за Мая Манолова пореден, това ли ще е края на политическата и кариера? Не бих се наела да кажа, просто много зависи. Добре. Какъв ще е резултат? Господин Лев. На мен ми се струва, че водещите политически сили влязоха в това съревнование с идеята, че тези избори не са нищо повече от един рестарт на преговорите, които водеха до момент. Искат просто да изчистят масата от всички натрупали се противоречия и проблеми между тях и да кажат, ето, ние сега започваме на чисто, след като си явихме и получихме вот на избирателите, народа ни каза как стоят нещата и ние от тук нататък може да започнем да преговаряме наново. От тази гледна точка, според мен, специално за ГЕРБ и за ППДБ, тези избори са просто една пауза, в която да започнат това, което продължаваха и до този момент. Тук вече същественият момент на изборите, според мен, е това дали ще се повтори състава на парламента такъв, какъвто беше досега. Защото ако дори една друга, по-различна политическа сила успее да влезе в парламента, тя ще разстрои този баланс, който съществуваше до момента, ще разбие тази наистина противна ситуация, в която се бяхме озовали до този момент, ще я дестабилизира буквално и ще създаде възможност да се потърси някаква нова политическа комбинация, която да управлява. Това в крайна сметка, нали, може да ни отърве от сценария, при който ние да видим отново повторение на тази сглобка, която, нека да си го кажем честно, мнозинството от избирателите приеха просто защото искаха да има някакво стабилно правителство, а не защото политически бяха съгласни с това. Така че, за мене, ако влезе друга различна политическа сила в парламента, това е шанс да се дебалансира тази ситуация и нещичко да се промени. Доколко обаче това е възможно, без да влизаме в ролята на гадателите? Тук нямаме стъклена топка, за съжаление, или не? Ключов фактор тук. Избирателната активност. Справедлива избирателната активност. Избирателната активност. Избирателната активност.
Значи, ако нещата останат както са в момента, през последните няколко години с тази тенденция, при която до урните отиват само 4 от всеки 10 избиратели или дори по-малко, както се е случвало на европейски избори в миналото и както между другото стане и на местните избори, защото дори в София тогава отидоха по-малко хора. Ако това се случи, всичко отново ще се сведе до избора на твърдите ядра на големите партии. А тези, които имат най-стабилни твърди ядра, са ГЕРБ и са ДПС. И това пак ще ги постави в позицията, ако ли не и двете на водещи политически сили, то поне на такива, които ще доминират парламента и ще казват как да се случат нещата. Затова изключително важно е. Повече хора трябва да излязат да гласуват, да се замислят върху това, което им предлагат други политически сили. Ето, вие споменахте тук, значи, има някакъв избор, има някакви възможности, над които да се замислим. Нека хората да отидат да гласуват и това е шанс да се излезе от тази задънена улица, в която влязохме през последната година, може би всъщност и по-дълго. Добре, Калина, ако погледнем, след малко ще се върна между другото на това, което каза Калина по отношение на риториката политическа, която наблюдаваме в момента, за да говорим за червените линии, доколко те са преодолими или не след 9 юни. Но първо за избирателя, взимам сега повод от думите на господин Илев. В каква ситуация е избирателят? Вие и двамата комуникирате с страшно много хора, участвате в неформални разговори, аз също мога да споделя своето виждане, но къде е избирателят? В разочарования ъгъл, в средата на стаята, в която се оглежда и се чуди на къде да поеме, или не знам и аз, нещо друго, трето. Аз ще започна от един... Като не говоря за ядрата. Да. Аз ще започна от един друг пункт, защото много така сериозно гледам Народното събрание зад теб. За мен е една от големите вини на политиците въобще в последните, ако ще да ги наречем и 15-20 години, е това, че те не си дадоха сметка, че освен представители на своята политическа партия, те са представители на народа и с много малко свои действия те показаха, че имат отговорност към това. Имам предвид, че доверието към институциите в България, към институцията Народно събрание, то е сринато из основи. И с всичките, нека да сложа този етикет, макар да не обичам етикетите, демонстрации, които се случват в Народното събрание, те не само не помагат избирателната активност да се повишава, те правят така, че хората да са отвратени да не ходят да гласуват. Искам да попитам аз кому беше нужно и какъв актив донесе свалянето на Росен Желязков като председател на парламента за един ден. Какво показахме? Какво спечелихме? Че можем да правим политика на инат, че можем да направим апък утре, нали, Народното събрание затваря. Защо? Кому беше нужно? И тук не говорим нито за личността на Росен Желязков, нито за политическата партия, която го представлява, за стратегическия ход. Кому беше тук нужно? Тук не можем да правим обаче аналогия с стратегическия, отново, ако трябва да използваме кавички, ход на ГЕРБ, пък да свалят Никола Минчев, или за вас различни ситуации? Не, аз давам пример, защото това е последния и най-пресен. Да. Всичките тези стъпки в годините изобщо назад показват, че тези хора искат да си мерят нещо политическо, така да го наречем, или да покажат някакви политически мускули, само че на избирателя, на граждани, на това не му изглежда така. Аз имам две тези относно избирателната активност. Едната, която за мен е силно притеснителна, че много хора, които са били редовни избиратели, сега казват, ами няма да отида да гласувам, хайде стига вече. Първо. И второ, аз имах един много интересен разговор с млади хора преди около месец, на които за първи път им предстои да гласуват. Ето за това питам, да. Много е тъжно по няколко направления и в първото, така да се каже, нека да ви хвърля една ръкавица, защото Нова винаги е била социално отговорна медия. Дайте в този един месец да поговорим не само за самата кампания, а да им кажем на тези млади хора защо всъщност има смисъл да гласуват. Защото обезверените родители, които не ходят да гласуват, те няма как да мотивират младите хора в семейството. И в разговора, в който те ми обясняваха как няма смисъл, как всички са еднакви, как техните родители не ходят да гласуват, от една страна или от друга страна, наследените естествено семейни партийни принципи. И аз им зададох въпроса и тогава в края на разговора те казаха, е добре да ще отидем да гласуваме. Едно кебабче, 50 или 100 лева, са по-важни от вашето достоинство. Много е важно как поставяме този въпрос и ако един голям процент от избирателите, ние вече сме ги загубили, защото те са изморени, обезверени, разочаровани и всичко останало, ние имаме един висок процент млади хора, които ние трябва да им кажем, че всъщност от тях зависи
в много голяма част от ключовите стратегии в България пише овластяване на младите хора. Ама ние можем да ги властим само ако им кажем всъщност колко много зависи от тях. Липсва ли този разговор? Определено липсва. Значи аз ще бъда малко по-суров към българските избиратели. Често казваме, нали, ето и споменахте тази дума, отвратени. Разочаровани. В нея се съдържа така една степен на съчувствие към избирателите, за това, че те са попаднали в ролята на жертви на политиците, които просто не са им оставили никакъв друг избор, освен да се отвратят. Ами аз не мога да приема такава теза. В крайна сметка, когато отидем да гласуваме, ние решаваме нашата собствена съдба, нашето собствено бъдеще. Откажем ли се от това, ние се отказваме от правата си, отказваме се от властта ни, която ни е дадена от Конституцията и от законите, и я поверяваме на същите тези хора, които твърдим, че ни карат да се чувстваме отвратени. Не може общество да изгради едно ново бъдеще, когато се държи по този начин. Български избирател не изглежда отвратен, български избирател изглежда като едно така малко нацупено дете, на което не му са се случили нещата така, както е искал да се случи. Ама той ще е виновен, казвате. Ами, в крайна сметка, при 40% негласуващи, няма кой друг да бъде. Ще има ли наказателен вот в този ред на мисли? Надявам се, че не. Надявам се, че не, защото от наказателния вод няма никаква полза. Нали, хората трябва да мислят с главите си, когато отидат до урните и да гледат на политическите сили като на хора, които ще работят за техния интерес. Така че ти не трябва да отиваш до урната с мисълта, ами аз ще гласувам с този, защото искам много да натрия мутрата на някой друг. Ти трябва да гласуваш с идеята, че този, за който го правиш, по някакъв начин ще помогне на твоя собствен живот, на твоето собствено бъдеще, това на семейството и на близките ти. Трябва да се мисли в тази посока, а не да трупаме непрекъснато негативни емоции, които в крайна сметка да ни отблъсват от политическия процес. Оптимист ли сте? До някъде да. Защото ако се върна към предишната си теза за това, че е необходимо да има вече други политически сили в парламента, освен тези, които сме виждали, широкия кръг на хора, с които съм общувал в последно време, ми прави впечатление, че те са склонни да се откажат от политическите партии, за които трайно гласуват. За които са свикнали да го гласуват, да го кажем. Да. Нали? Не защото чак толкова им харесват или защото смятат, че защитават интереса им, а просто защото го правят по навик вече от години. И започват да търсят алтернативи. И при една по-висока избирателна активност, при едно по-високо участие на изборите, това може да донесе някаква промяна. Значи тази промяна може да не е положителна. Но пак казвам, най-малкото ще разбърка картите на масата, на която... Ще позиционира големите играчи в друга ситуация. Точно така, да. И добре, това е важно нещо, защото може да промени цялата политическа ситуация. Да, финални думи. За мен има други две много важни неща. За едното загаднах в началото и то е дали тази продължаваща политическа криза и тази възможност с големия процент негласували българи може да обедини лявото. Защото тук всички знаем, че когато няма силно ляво и няма силно дясно, политическата криза е голяма. Може ли? Това за мен е голям и много интересен въпрос. И втори много интересен въпрос е какво всъщност се случва в дясно, защото има няколко незададени въпроса, които помежду другото се споменават. И то е какво означава разместването в евролистата на ГЕРБ и водачеството на Росен Желязков. И второ, явно победата на ГЕРБ е толкова сигурна и те са толкова сигурни, че ще сформират нещо, че никой не казва какво ще се случи с големия нов човек в ГЕРБ, Мария Габриел. За мен тези незададените въпроси всъщност биха ни дали отговора на много други, но наистина има един месец, в който единственото, което аз си пожелавам е българина да се замисли, да отдели време, да отида да гласува, защото докато ние бягаме от отговорност или прехвърляме на онези отвратителните, няма как след това да се сърдим на когото и да било, че няма държава, че няма бюджет, че някое плащане е закъсняло, че друго плащане е блокирано и така нататък. И пак казвам, за мен голямата кауза са младите хора, на които ние, ако искаме да ги привлечем в политиката и въобще да ги привлечем да правят някаква промяна и да живеят в България, ние трябва да им покажем, че нещо зависи от тях и да ги мотивираме да си упражнят правото на вод. Много ви благодаря. Едно изречение, господин Илиев, ако има какво да добавите. Има раздробяване на политическото пространство в последно време, вместо то да се укрупнява. И това отново при една ниска избирателна активност ще облагодетелства твърдите ядра на партиите и съответно две най-големи партии, а именно ГЕРБ и ДПС,
нека да излезем да гласуваме и да не позволяваме твърдите поддръжници да решат нашия вот и нашето бъдеще. Благодаря ви още веднъж. Благодаря ви за този анализ. А сега директно от студиото в София отиваме към Северна Македония, защото